Като че ли има два типа критики към концепцията за промени в политиката за интеграция на ромския етнос в Република България, която предложи вице-премиера Каракачанов. Част от критиките са свързани с това, че мерките са дискриминационни спрямо самата ромска общност. Втората критика е за един момента, в който излиза тази концепция и дали тя няма да бъде употребена за предизборни цели. Как бихте отвърнали на тези упреци? Нямам намерение да се оправдаваме. Това е документ, който нито един друг държавник не е предлагал. Документ, който е необходим, защото настоящата политика за интеграция на ромите всъщност е документ за дезинтеграция. Тази политика доведе до създаването на гета, до игнориране на закона на тяхната територия, до родилки на 12 години, до бум на една маргинална раждаемост и липса на отговорност пред децата, пред следващото поколение на тези хора. Така че всичко това, което е една огромна социална бомба, която в бъдеще ще избухне, ако не се вземат мерки, ни мотивира, най-вече, разбира се, вице-премиера да се захване с нещо, което може би не е точно в неговия ресор. Той като вице-премиер има тия правомощия и натовари един екип, който разработи настоящата концепция. Този екип бях включен аз съответно, така че познавам работа и отвътре. Като че ли всички са съгласни, че животът в гетата не е най-добрия избор за хората? В концепцията за промени в политиката за интеграция предлагате събаряне на гетата. Къде ще живеят хората, обаче, ако ги лишите от тези им постройки, които в някои от случаите са незаконни? Много от случаите са незаконни. При това, говоряки за гетата, трябва да бъдем обективни, че всъщност процесът на гетоизация започва още от края на 50-те, началото на 60-те години с политиката на тогавашната комунистическа партия да премахне катонарството и съответно тя ги локализират по периферията на големите градове. Наясно сме, че това разграждане на гетата, които вече не са само квартали, да го кажем, те са начин на живот, те са начин на, как да кажа, на дезинтеграция всъщност. Няма да е лесно, то ще става постъпково. Ще бъде и много скъпо. Откъде ще се осигури финансиране? Ще бъде скъпо, ако си мислим, че ние трябва да подарим, т.е. да изградим на циганите жилища, за да ги преместим. Но трагичният опит на ромското включване показва, че настанените в чисто нови блокове цигани ги превършат в едни куптори в рамките на няколко месеца буквално. А каква е алтернативата, ако просто биват преселени на друго място, там няма ли да се повтори същия ефект на сегрегиране, на затворено живеене в крайни квартали? Ами, аз не знам с колко време разполагаме за интервюто, защото концепцията е нещо, което е мислено и са взаимно допълващи се елементи. Тя показва различни посоки на работа. Като говорим за гитата, това ще е темата, която умери, ще се концентрираме върху нея. Има поредица от мерки, които трябва да се изпълняват. Едното е действително премахването на незаконните постройки. Същевременно обаче предвиждаме възможност за настаняване в, т.е. за десегрегация на практика, в закупени от държавата или общините жилища, но срещу ангажимент за заплащане, за изкупуването. Т.е. ние обвързваме в случая това лице с задължение за труд, задължение да се интегрира на пазара на труда. Предвиждаме, ако щете, възможност да се даде земя за лично ползване, с която тези хора да се изхранват пак по екипът. Предвиждаме при създаване на нови семейства да не бъде обръщано специално внимание да бъдат насочвани в други райони, съответно на населеното място или на общината, или на областта, където да бъдат заселени. Тоест, нали, не говорим за една еднократна мярка, която да кажем колко гетата ги няма. Част от критиките към предложените промени са свързани с това, че като че ли с тази концепция обвързвате плащанията на социални помощи с грамотността и с образователния ценз. 100% задължително. Защо се налага да се даваме пари за размножаване? Просто това доведе до сегашния проблем. Простото размножаване не е начин на препитание. И така нахалството на някои ромски лидери в тази посока е просто необяснимо. Пари от социалната система трябва да се плащат за образование, за интеграция и включително интеграция към пазара на труда. Липсата на резултати трябва да води до постепенно спиране на социалната помощ.